Здравейте! Началото на май и е вече време да се махнат росните корени. Росните и повърхностните корени пречат на развитието на долните корени, които отиват към земята, към дълбокото и оттам черпят вода и полезни вещества. Те са един вид, как да се каже, паразитни. Тези, които са по протежение на реда, вече съм ги изрязал с фрезата, като заобикалям покрай лозата. Говоря за повърхностните. Като маневрирате фрезата около лозата, като внимавате да не закачи някой летораст, се срязват тези горните. Както виждате от тези тук съм ги срязал вече. Но е все пак хубаво да се разрови и да се срежат с ножицата, които намерите. Тук по протежението на реда, където не може да влезе фрезата, тук са се развили и са се удебелили повърхностните. Може би не съм ги махал миналата година. Какво правя аз? Първо с мотиката разравям хубаво около лозата, защото с мотиката имам повече сила и така да разрина около лозата. Първо от едната страна, после отивам от другата страна. Хубаво разравям и малките се късат, другите остават. Които са по-тънките, ги режа с ножицата така. Това са росните корени. Те, както казахме, са паразитни и са ненужни. Така. Първо го правя от едната страна, после от другата. Като съм разровил с мотиката, с това приспособление разравям и намирам още. Ето тук има още. Така хубаво се разравя. И вече остават дебелите повърхностни корени. Те се движат само по повърхността на няколко сантиметра под земята и те не правят нищо. Този е тук, предварително съм го срязал, когато е дебел и не мога да го срежа с ножицата, го режа с голямата ножица. Ето виждате, като го дръпнете, като е този тук съм го извадил, дълъг на повърхността само се движи, той нищо не прави и трябва да се махне. Някои хора го правят това и август. Август също разравят и махат росните корени. Хубаво е да се прави поне веднъж в годината.